Изкача ми тук. Риба полема. Стари враг. Кой скача ми? Стари враг. Георги, кой скачаш, бе? Георги, кой скачваш? Планина Еверест. Емо, ти кой скачваш? И ти ли с него изкачваш? Да. Бро, ти какво правиш, бе? Я дай той GoPro-то за малко. Дай GoPro. Няма да давам GoPro-то. Ще се угри си мога да заведение. Се. В гората е. Ще го кача в YouTube. Не, кога е, брат? Ще го кача в YouTube, брат. Качи, брат, ще да го качи. Абе, не, бе, виж ме кира. Кира тако си. Абе, един, абе. Абе, момчета. Искате ли да стана един професионален блогър? Да, един ден се смя. Един ден са смя. Тоест, как се Нямаш. Ето го Миро, крий се зад там, той. Сега ще скочи някъде ще направи.